централни бранители, вкарвайки в игра един доста по-креативен състезател. Доста по-офанзивно настроен Иван Тилев. Тук грешка в отбраната на Арда. 2 на 0 за Локомотив. В рамките на няколко минути смърфовете са на път да решат изхода от този двубой. А след като записа асистенция на своята сметка, вече и попадение. Зад името на Димитър Илиев в днешния двубой. Само няколко секунди след като Алекс Петков, бе заменен и Иван Тилев, влезе в игра. Изключително груба грешка тук в отбранителния вал на Арда. Подаването на Александър Георгиев към Никола Таравел, който реши, че Иван Караджов ще играе с топката, пропускайки я зад гърба си. Не предвиди обаче, че набрал скорост. Димитър Илиев се оказа доста по-бърз от Иван Караджов. Липса на комуникация тук. Между стража на Арда и Никола Таравел ситуация...